Добре дошли в този просторен, тухлен, многостаен апартамент. 128 квадрата комфорт, стил и възможности, разположен на втори жилищен етаж. Започваме с кухнята. Светла, удобна и просторна. След това, първата спалня с преход към втора, също толкова голяма и уютна. Просторна спалня с усещане за тишина, уют и първокласен комфорт. Преминаваме към хола, с директен излаз към тераса, идеален за отдих. Пространство с характер, тук спалнята е превърната в уютен домашен офис. От спалнята преминаваме към втора стая с директен достъп до кухнята. Апартаментът е с просторни тераси и отлично разпределение. Връщаме се отново към кухнята, светла, удобна и добре организирана. Широки коридори и усещане за простор във всяка част на този апартамент. Функционално решение, отделна тоалетна и просторна баня. Апартамент в тиха зона, само на крачки от центъра и площад Ларго. Нека излезем и навън, към гаража, който е оборудван за ремонт на автомобили. И всичко това на комуникативно място, с допълнително мазе, преобразена в уютна зона за отдих.